Да, бе, човече, има проститутки, бе, има брато, проститутки пълно по целия свят. Колкото си желаеш, само да имаш парички, да им цакаш. 15 лея, 25 лея, до 40 лея. Аз съм ебал, бе, компаньонка за 460 лея. Идвал ме на адреса, съм го спуквал от ебане. Сам си го избрах. По интернет пространството харесал сега сам, платих курвата от София, дойде чак в моя град и го утапаних, хвърлих 460 кинта за една нощ. В смисъл, не е пред цялата нощ да го чукам. Просто идва, ебеш го там, свършваш един тек и го изпращаш на странта. Нямаш право повече да го ебеш, защото трябва да цакаш още парички. Има простутки, брато. Но аз гледам да е по-така ефтинките, по 25 лея, по 30. Не ми се дава такива сериозни суми за някакви курви. 460 лея никой път вече няма фърля за курва. Веднъж се дава живота. Човек веднъж се мами живот. Втори път не е. По 15 лея, по 25 лея, по 30. Еба си ги проститутките и така нататък. Но толкова много пари вече за курва 460 лея не давам, брачи. Ако ще е златна да е.